Здравейте, географи! Земята е планета на крайностите. На различните континенти температурите са достигали стойности, които трудно можем да си представим. В това видео ще разгледаме най-високите и най-ниските температури, регистрирани на всеки континент, използвайки само официално потвърдени метеорологични данни. Да започваме. Африка. В Африка най-високата потвърдена температура е 55 градуса по Целзий, измерена през 1931 година в град Кебили, Тунис. Най-ниската температура на континента е минус 23,9 градуса, измерена през 1935 година в град Ифран, Мароко, разположен във високите части на Атласките планини. Азия. В Азия най-високата температура е 54 градуса по Целзий, измерена през 2016 година в Митриба, Кувейт. Най-ниската температура е минус 67,8 градуса, измерена през 1933 година в селището Оймякон и през 1992 година в Верхоянск, в Русия. Оймякон е известно като най-студеното постоянно населено място на Земята. Европа. В Европа най-високата потвърдена температура е 48,8 градуса, измерена през 2021 година в Сиракуза, на остров Сицилия. Най-ниската температура на континента е минус 58,1 градуса, измерена през 1978 година в Уст-Щугор, Русия, в североизточната част на Европа. Северна Америка. В Северна Америка най-високата потвърдена температура е 54,4 градуса, измерена през 2020 година в долината на смъртта в Калифорния. Най-ниската температура е минус 63 градуса, измерена през 1947 година в Снак, Юкон, в Канада. Южна Америка. В Южна Америка най-високата температура е 48,9 градуса, измерена през 1905 година в град Ривадавия, Аржентина. Най-ниската температура е минус 32,8 градуса, измерена през 1907 година в град Сармиенто, в Аржентина. Австралия. Австралия е известна със своите екстремни горещини. Най-високата температура, измерена в страната, е 50,7 градуса по Целзий, регистрирана през 1960 година в Ооднадата, Южна Австралия. Но Австралия може да бъде и изненадващо студена. Най-ниската температура е минус 23 градуса, измерена през 1994 година в Шарлот Пас, Нов Южен Уелс, в австралийските Алпи. Антарктида. Антарктида е най-екстремният континент на Земята. Най-високата температура, измервана там, е 18,3 градуса, регистрирана през 2020 година в изследователската станция Есперанса. Най-ниската температура, измервана някога на планетата Земя, е минус 89,2 градуса, регистрирана през 1983 година станция Восток. География. Тези рекорди показват колко разнообразен и екстремен може да бъде климатът на Земята. Кой континент ви изненада най-много? Пишете в коментарите. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате. Чао и до следващия път!